Кой печели войната на пропагандата и защо битката за умовете ни се оказва не по-малко важна за агресора, отколкото реалната война? Евгений Генчев разговаря с един от най-опитните журналисти на BBC. Здравей, Евгений. Здравей. Кой е твой събеседник? Казва се Питър Хорокс. Тази година стават 100 години от създаването на BBC и той е работил в 33 от тези години, от тези 100 години там, една трета от времето. Бил е последно шеф на външния отдел на BBC, а сега е в борда, международния редакционен борд на United Group. Ясно ли е кой печели тази война, така наречената война за умовете ни? Да, на пропагандата. Преди 8 години Хорокс предупреждава, че Путин влага милиарди в пропаганда. Предупреждава, че Западът губи информационната война. И всъщност, може би, точно тези инвестиции са една от причините на Русия да има това самочувствие да влезе в Украина. Обаче ето, че парадоксално нещата се обърнаха. Тези хиляди видеа с агресията на руските войници, на които ставаме свидетели, видеата, които всеки ден Зеленски излъчва в интернет, обърнаха нещата и според Питър Хорокс. Да го видим. Нека. Господин Хорокс, преди 8 години казахте, че Съединените щати и Обединеното кралство губят информационната война срещу Русия. Днес вече факт ли е това? Спечели ли Путин? Мисля, че успехът на Путин с информацията в услуга на това, че може да започне война, е впечатляващ. Но сега, когато войната вече започна, мисля, че той губи информационната битка. Мисля, че тя се превърна в битка на социалните мрежи. И, разбира се, украинският президент води много резултатна война в социалните мрежи. Както и много смело реалната война. Показването му в парламентите по света, видеята, които записва по улиците на Киев, наистина променят нещата и начина, по който народът на Украина използва социалните мрежи. Така че да, мисля, че Русия имаше успех преди войната, създавайки някои от предпоставките, но сега губи войната в социалните мрежи. Да, но Русия харчи много пари, милиарди долари за пропаганда. Каква беше реакцията на западните държави? Мисля, че и западните държави вложиха пари в това. Обединеното кралство подкрепя световната служба на BBC, директор на която бях аз. Американците постъпват по подобен начин, но не заделят толкова ресурси, колкото руснаците и китайците за целите на тяхната информационна пропаганда. Та би трябвало Америка и Британия да си вземат поука. А също и Европейския съюз. Трябва да използва ресурсите си за подкрепа на висококачествената независима журналистика, защото смятам, че войната в Украина ни напомня, че качеството на новините и независимостта на журналистиката са жизнено важни устои на свободните общества. Европейският съюз трябва да бъде също в подкрепа на това. Да поговорим малко по темите в новините. България и Унгария, може би знаете, са единствените две държави от Европейския съюз, които не подкрепят Украина с оръжия официално, подчертавам. Виждате ли тук руско влияние? Може и да има някакво руско влияние. Има и пряко руско участие в някои медии. Но разбира се, има симпатии към Русия заради историята на България. Това е разбираемо. Тук не става въпрос да бъдеш антируски настроен. Въпросът е, че към информацията трябва да се отнасяш с респект. Важна е истинността и справедливостта на журналистиката. И така обществото да си изгради мнение по въпросите. Ясно е, че качеството на информацията в България е снижено. Когато България се присъедини към Европейския съюз, в класацията на Репортери без граници по свобода на медиите, България, мисля, че беше на 38-о място. А сега слезе чак на 112-о. Това е ужасна ситуация за България. Ето защо мисля, че българският народ, българското правителство и Европейският съюз трябва да положат повече усилия за подобряване на свободата на медиите. Как точно? Да оказват подкрепа на независимата журналистика, да гарантират, че регулаторният орган за медиите е свободен и освободен от политическа намеса, да се погрижат обществените медии да са наистина независими и че представляват обществения интерес. И най-същественото, парите, които Европейският съюз отпуска за българското правителство, да бъдат харчени и в подкрепа на медиите. Те трябва да се използват в подкрепа на високите стандарти, на независимостта, а не за контролиране на медиите.
Да поговорим за стандартите, които споменахте току-що. Какво мислите за отразяването на войната в Украйна в медиите тук, в България и в Европейския съюз? Мисля, че като цяло в Европейския съюз отразяването е добро. Използването на социални мрежи, на видео, даде възможност хората да видят с очите си отблизо лицето на войната. Използването на сателити, кадри от дронове. Като цяло Европейският съюз показа една доста балансирана картина. Доколкото разбирам, в България се отразява повече руската гледна точка. Но е много важно хората в България да получават достоверна гледна точка и да могат сами да си съставят мнение. В България обаче разпространението на руски телевизионни канали беше забранено. Мислите ли, че това е правилно? Мисля, че трябва много да внимаваме с забраните. Но е важно, ако каналите не са възприели надлежните стандарти, регулаторите трябва да предприемат действия. Например, трябва ли да се дава думата на хора, които подкрепят Путин и войната? Или, напротив, гласовете им трябва да бъдат цензурирани? Не мисля, че трябва да има цензура. Според мен, тяхната гледна точка трябва да се включва. Но винаги трябва да се поставят под въпрос и да се иска от тях да представят доказателства. Мисля, че пропагандата, където хората просто представят възгледите си, без да се поставят под въпрос те, е грешна. Нашият министър-председател започна обществена кампания за набиране на средства за оръжия за Украйна. Какво е вашето мнение? Трябва ли народът на България да помага за това, с заплатите си? Мисля, че правителството трябва да решава. Странно звучи да се иска от хората да дават личен принос. Правителството трябва да вземе решение. А какво мислите за решението на премиера ни да отиде в Киев, да посети Киев с делегация? Смятам, че демонстрирането на подкрепа за хората в Киев и за правителството на Украйна е добро. Много правителства вече посетиха Киев. Аз бих подкрепил такова начинание. Да, господин Борис Джонсон, например, посети Киев. Разходи се с президента Зеленски. Какво беше посланието, което отправи той? Мисля, че британците наистина съчувстват и подкрепят народа на Украйна. Обединеното кралство има водеща роля в доставките на боеприпаси, противотанкови ракети и други подобни неща. То подкрепя Украйна много, много силно. И според мен нашият министър-председател отиде там, за да демонстрира тази пряка подкрепа. Той е много харизматичен и се приема много добре от хората. Когато говориха за преговори, той сравни Путин с крокодил. Как човек може да преговаря с крокодил? Какво мислите? Мисля, че ще бъде трудно да се преговаря. За жалост, вероятно, войната ще продължи доста време, преди да се договори нейният край. В света на интернет и социалните мрежи всеки е журналист, както знаем. Журналистиката ще оцелее ли като професия? Твърдя, че ще оцелее, защото в крайна сметка качеството на информацията ще става все по-важно. Едно от нещата, които правят в момента Европейския съюз и платформите на социалните мрежи е да се погрижат за насърчаване на висококачествената, отговорна и независима журналистика. И мисля, че подкрепата за журналистиката, комерциалните модели, придобиват по-голяма устойчивост. Но едновременно с това социалните мрежи се превръщат в нещо като пропагандни чудовища. Да, съществува такъв риск. Ето защо ролята, която имат фирмите за социални мрежи, е толкова важна. Вие сте професионален журналист с наистина богат опит. Успявате ли да различите лъжата от истината в интернет? Винаги. Не винаги, но може да проверявате фактите. Можете да използвате организации, които проверяват фактите. Аз винаги първо гледам коя е организацията, която стои зад материала. Има ли редакционни стандарти? Кой е нейн собственик? Прозрачна ли е? Ако изпратиш оплакване, ще ти отговорят ли? И всичко това просто преди да прочетете дадена статия? Да. Мисля, че винаги трябва да проверявате чувството си. Ако дадена статия предизвиква у вас яд, кара ви да реагирате, спрете се, поемете дълбоко въздух и си задайте въпроса защо ви ядосва. Да не би някой нарочно да ме кара да се вбеся? Дайте пример, моля. Ако попаднете на нещо, което е за нещо предизвикващо омраза към някое място, например, или някой народ, някоя държава, може да е съседна държава, нещо, което може да предизвика притеснение у хората.
Вашия съсед, Северна Македония, например. Ако четете нещо, което ви кара да мразите някого, замислете се защо някой ще ви кара да мразите някого. Аз бих запазил спокойствие. Бих се замислил за друга гледна точка. Бих потърсил друга информация по въпроса, за да проверя дали първото четиво е било достоверно. Но защо дори интелигентни хора се влияят от пропагандата? Защото някой се заиграва с емоциите им, журналисти и собственици на медии, и политици. Според мен едно от грешните неща в България е, че политиците прекалено много се занимават с новинарските организации. Имат право да притежават новинарски организации. В много части на света това е забранено. Политиците не могат да участват в собствеността на организации. Така че независимостта на медиите е наистина важна. Това е една от причините да се влияе на хората. Политици дърпат конците на журналисти.